Ако искате да подготвите перфектния стейк с уникална гарнитура, без миене на тигани и само с помощта на Airfryer, това видео е за вас. Стейк с аспержи за 0 време, сочен, вкусен и полезен, само с помощта на Косори Turbo Blaze. Тази рецепта е гастрономическо изкушение с нашата звезда на вечерта. Сочен стейк с хрупкави аспержи. Нека ви покажем как да приготвите това изискано ястие вкъщи, превръщайки обикновената вечеря в незабравимо изживяване. Първо приготвяме чимичурито. Нарязваме на ситно голяма връзка мойдонос и 3 скилитки чесън. Смесваме ги в купа с 75 грама зехтин, 25 грама оцет и добавяме щипка сол, чили, риган и черен пипер. Разбъркваме добре и оставяме сместа в хладилника за 24 часа, за да се смесят вкусовете. Докато чимичурито престоява, е време за стека. Изваждаме го от хладилника поне 30 минути преди готвене, за да достигне стайна температура. Намазваме го с зехтин и поръсваме сол и черен пипер от двете страни. Предварително загряваме нашия Airfryer до 230 градуса, поставяме стейка вътре и готвим за 8 минути, като го обръщаме на половината време. Минутка преди да приключи програмата поставяме парче масло върху месото, което ще помогне за страхотния му вкус. С стейк с дебелина около 2,5 см и тегло около 250 грама търсим вътрешна температура около 55 градуса за средно състояние на изпичане. След като стейкът е готов, го оставяме на страна да почине, докато приготвяме аспержите. Подрязваме долната част, измиваме ги и леко ги обелваме отдолу. Поставяме ги в Airfryer, като преди това ги овкусяваме с малко зехтин, сол, черен пипер и чесън на прах. Задаваме програмата на 190 градуса за 8 минути. Когато аспержите са готови, сервираме стека и го поливаме с чимичурито. Нашия стек е готов, перфектно изпечен, medium или средно, а аспержите са едно чудесно хрупкаво допълнение. Предварително сме поляли с чимичурито и се наслаждаваме на невероятния вкус. Всяка хапка от този стейк в комбинация с ароматно чимичури с хрупкави аспержи ще бъде като пътуване до сърцето на Аржентина. Готви с Косори!